забавно образователната викторина на БНТ, това го знам. Тук всяка неделя любознателни тинейджери се надпреварват не само да спечелят награда, но и да демонстрират кой е писал най-много домашни през първия срок. Аз съм Бойко Кръстанов и съм напълно готов да отворя класната ни стая за нови четирима състезатели, с които да се разходим из учебния материал през годините. Обаче, преди това ви предлагам и за бърза разходка около правилата на играта. Ето ги и тях. Битката за знания, в това го знам, изправя състезателите пред 4 нива. Всички стартират играта с 6 живота, а на входа на всяко следващо ниво получават и допълнителен бонус живот. Състезателите разполагат и с по 3 пищова за въпроси, които могат да използват само в първите 3 нива. Тези, които загубят всичките си животи преди финала, се изправят и пред музикалният бонус, това съм го чувал. В първо ниво участниците отговарят на затворени въпроси с 4 възможни отговора в 3 категории: отличници, аз съм българче и зип. При верен отговор участникът запазва всичките си животи и може да избере предмет за своя съперник. При грешен отговор губи един живот. Второ ниво предлага ново предизвикателство в 3 основни категории, но интригата се заплита, защото въпросите са отворени. В трето ниво участниците трябва да засилят концентрацията си и да отговорят на въпроси, свързани с безценното съкровище, известно още като Златния видеоархив на БНТ. На финала състезателите влизат в директна битка един срещу друг. Целта им е да познаят максимален брой популярни личности по техни снимки. Всеки верен отговор носи допълнителен живот, а всеки грешен отговор отнема живот. Победител ще бъде този, който успее да събере най-много животи от началото на играта до нейния финал. Правилата не са се променили и тази седмица, затова единственото, което ни остава, е да се запознаем с новите седмични умници. Първата ни среща днес е с Александър, ученик в 10-ти клас, който обича футбола и излетите в планината. Да видим повече. Здравейте, аз съм Александър Кръстев и уча в Софийската гимназия по строителство, архитектура и геодезия, като в момента съм 10-ти клас. Профила ми е строителство и архитектура с интензивно изучаване на немски език. Любими предмети в училище са ми географията и биологията. В свободното си време хода на излети в планината и тренирам кикбокс. Аплодисменти за Алекс! Алекс, заповядай в нашото студио. Добре дошъл! Александър Кръстев се казваш ти. Точно така. Аз имам един приятел, който се казва Александър Кръстев. Живее на Нансен 5. Познаваш ли го? Не. Добре, страшно симпатия. От кой отбор си трябва да питам? Няма как. Ами от Левски. От Левски. Да си жив и здрав. Аз също. Добре, на география и биология казваш, че сте любими. Разбира се. На тях ли ще разчиташ? Да. Имаш ли, има ли нещо, което не искаш да ти се пада? Химия. Химия. Да. Добре. Стискам ти палци, Алекс, заповядай на своята банка. Аплодисменти за Алекс! А сега с вас, скъпи зрители, ще се запознаем с Боряна, която не се притеснява от нито един учебен предмет, а освен това се занимава с катерене и обучаване на кучета пазачи. Ето вижте. Здравейте, аз съм Боряна Илиева от Национално училище за изясни изкуства Илия Петров. Занимавам се с всякакви видове изкуство, музика, актьорско майсторство и рисуване, разбира се. Обучавам кучето ми за полицай, пазач на хора. Занимавам се и с катерене в момента. Тренирала съм 5-6 години фехтовка. Аплодисменти за Боряна! Добре дошла в нашото студио, Боряна! Как си? Добре. Притесняваш ли се? Не много. Не много. А къде се катери последно? Спортна зала Дружба. А там ли ходиш най-често? Да. Там си ходиш обикновено, там си ходиш и се катериш. А добре, а кучета пазачи, лесно ли да се обучават кучета пазачи? Ами не много. Не много? Да. Как протича процеса, колко време? Ами треньорите ме обучават мен и научавам езика на кучетата. А колко време отнема това горе-долу? Ами да го... зависи и цял живот, реално, за кучето. Твоето куче каква порода? Немска овчарка. Немска овчарка. Те най-често май се ползват за такива цели. Добре, Боряна, желая ти успех. Можеш да вземеш своето място на банката. Аплодисменти за Боряна. Третият участник днес, Николай, обича да шие, да чете, а професионално би искал да се занимава с анимация. Да видим какво още ще ни разкаже за себе си. Здравейте, казвам се Николай Стоянов. Уча в Националното училище за изящни изкуства Илия Петров. Занимавам се с рисуване и обичам да шия и да чета. Аз съм в ученическия съвет и ходя на иконопис, ходя на народни танци и много обичам да участвам в конкурси за рисуване. Аплодисменти за Ники! Добре дошъл! Здравей! Добре, приятно ме. И на мен така, кога се научи да шиеш?
Ами шия от около 7-ми клас някъде с помощ от баба ми. Се опитвам да си правя мои чанти, например, и дрехи, за да подпомагам малко за природата, да не се използват толкова дрехи. Това е супер. Дрехи. А тя ли те, баба ти те научи да шиеш? Да. И двете. А последно какво уши? Чанта от едни стари дънки. Добре, а нещо, има ли някой предмет, който те притеснява в нашата игра? Ми, математиката. Математиката по-скоро да не ти се пада. Ще се оправим. Добре, Ники, желая ти успех, може да вземе своето място. Аплодисменти за Ники! А ние затваряме академичния квартет с Никола, който много се възхищава на хората, които се занимават с актьорско майсторство. Ех, че хубаво. Нека чуем какво още има да ни каже. Здравейте, аз съм Никола Василев на 16 години от град София. Уча в Софийската гимназия по строителство, архитектура и геодезия, като съм в профил архитектура с немски език. Моите хобита са да спортувам и да играя видеоигри. Аплодисменти за Никола! Никола, здравей! Радвам се отново да те видя. И аз се радвам. Приятно ми е да се видим. И на мен ми е приятно. Ти беше участник в нашия първи сезон. Нещо, какво ново има около тебе за тази... Ами имам нови конкуренти. Да, това, че... Освен това, ще нещо в личен план ти се е случило. Нямам особено ново. Също е, обичам да си спортувам, да си играя, да излизам с приятели. Каквото е преди сега и това. А защо, защо реши отново да се запиши? Защото е изключително приятно изживяването и защо да не го повторя. Ето, да, разбира се, защо не. Аз за втори път ти желая успех. Може да вземеш своето място на банката. Аплодисменти. Както виждате, скъпи ученици, винаги сте добре дошли да се връщате в класната ни стая. Нашето неделно училище е готово за първия звънец. Очаква ни цял час, в който на учениците има напълно разрешено да говорят повече, да ползват пищови пред камера и най-вече да се забавляват с наученото в клас. Да започваме! Както знаете, в първо ниво ни чакат категориите отличници, аз съм българче и ЗИП. Въпросите са с възможни отговори, а поредността на участниците определяме с входящ въпрос, който ще даде възможност на първия дал верен отговор сам да си избере предмет. Започваме с категория отличници, ето и входящия въпрос. В кой град е сформирана първата българска легия? А. София, Б. Цариград, В. Белград или Г. Москва? Банките ви са отворени, бутоните работят, вие сте. Да, Никола. София. София, казваш ти. Избираме София. За съжаление, това е грешен отговор, Никола. Останаха три отговора, един от които е верен. Алекс, кой е той? Ами, според мен е Белград. Белград, казваш ти. Избираме В Белград. И аз ти казвам, че това е верен отговор, Алекс. Първата българска легия е създадена по идея на Георги Раковски с цел участие в подготвено въстание на българите в Османската империя. Ако се разхождате в Белградския парк Таш Майдан, ще попаднете на паметник, посветен на легията, на който са изобразени ликовете на Раковски и Васил Левски. Алекс, кой предмет си избираш? Ами, нека да бъде биология. Биология за Алекс. Към кой подклас бозайници спадат коалата и кенгурото? А. Торбести, Б. Плацентни, В. Хоботни или Г. Нечифтокопитни? Ами, мисля, че отговора Торбести. Избираме отговор А. Торбести. Мислиш съвсем правилно. Верен отговор, Алекс. Само за протокола ще кажа, че последните два отговора не са под класове, а разреди. Колкото до коалата и кенгурото, ако решите да се разходите до Австралия, ще ги видите в естествената им среда. Отиваме към Боряна. Алекс, ти имаш правото да избереш. Какво ще я питаме? Ами, ще остава тя да си избере. Бях сигурен някакси, че Боряна ще си избере сама. Добре, ами избирам химия. Химия за Боряна. Кой химик е известен с проучването си на цветната слепота? А. Дмитрий Менделеев, Б. Михаил Ломоносов, В. Робърт Бойл или Г. Джон Далтон? Избирам отговор Г. Казваш Джон отговор Далтон. Г. Джон Далтон. И това е верен отговор, Боряна. Тук логиката е желязна. Заболяването, в резултат на което не виждаш цветове, се нарича далтонизъм. Ако се чудите защо сме сложили въпрос за него в секция химия, е достатъчно да кажем, че това е човекът, който пръв стига до идеята за атомната маса на елементите. Математика или физика за Николай? Нека той да избера. Благодаря. Ами физика ще бъде. Физика за Николай.
той си каза човек. Коя от изброените планети се намира най-далеч от Слънцето? А. Марс, Б. Сатурн, В. Земя или Г. Уран? Ами, отговор Г. Уран. Уран, казваш ти, абсолютно убедено, ние го избираме. И това е верен отговор, Николай. Браво, браво на теб. Можеш ли да ги избориш всичките? Ами, Меркурий, Венера, Земята, Марс, Сатурн. Так, так. И Юпитер. Преди това е Юпитер. Юпитер, Сатурн, Уран, Нептун и Плутон. Ама това колко е сега, не мога. Плутон вече не я броим. Аплодисменти за Николай, това е абсолютно верен отговор. Добре, математика остана за теб, Никола. Нека видим и въпроса. Пример за какво е 3хиксигрек? А. Естествено число. Б. Едночлен. В. Теорема. Или Г. Числово неравенство. Ще използвам пищов. Използваш един пищов. И махаме два грешни отговора. Останах. Отговор Б. Едночлен. Отговор Б. Казваш ти едночлен. Избираме го. Никола, това е верен отговор. Браво на теб! Едночлените представляват цели рационални изрази, чието променливи и константи са свързани само чрез действието умножение. Време е да проверим и колко любими са ви историята, географията, български език и литературата и традициите. Преминаваме в категория Аз съм българче. Никола, ти избираш за Алекс. Нека се да си избере. Нека това си избере. Ами аз ще заложа на географията. География за Алекс. На герба на коя от изброените балкански страни е изобразен планински връх? А. Словения, Б. България, В. Гърция или Г. Румъния? Ами това го знам и е отговор А. Словения. Отговор А. Словения. Казваш ти, това действително го знаеш, верен отговор Алекс. Географи и историци все още водят спорове до къде на запад се простират Балканите, но поне за сега във вашите учебници пише, че Словения е балканска държава. Минаваме към Боряна. Алекс? Ами отново ще оставя тя да се избира. Боряна си избира сама и тя избира... Традиции и обичаи. Традиции и обичаи. Конци в какъв цвят се връзват за здраве? А. Бяло и черно. Б. Зелено и синьо. В. Бяло и червено. Или Г. Жълто и червено. Отговор В. Бяло и червено. Бяло и червено, казваш ти, избираме отговор В. И това е верен отговор Боряна. Самият аз не съм суеверен, но червеният цвят безспорно е част от народните традиции. Все пак не трябва да забравяме и какви са цветовете на мартеницата. Отиваме към Николай. Нека той да избера. Благодаря. Български език и литература. Да. Кой е автор на стихотворението Българският език? А. Пейо Яворов, Б. Христо Ботев, В. Йордан Йовков или Г. Иван Вазов? Ми май ще се ползва жокер. Давам ти един пищов и махаме два грешни отговора. Еми, всеки случай не е символизъм, значи не е Явор, значи Вазов ще е. Казваш отговор Г. Да. Иван Вазов. Избирам отговор Г за теб. Добра логика и верен отговор, Николай. За Вазов споделя на професор Иван Шишманов, че е написал стихотворението Българският език, за да обори твърденията, че българският език е груб и не музикален. Никола, остана история за теб. Член на коя организация става България на 29 март 2004 година? А. ООН, Б. НАТО, В. Европейският съюз или Г. ФИФА? 2004 година. Със сигурност не е Европейския съюз. Той кога е? 2007. Отговор А. ООН. ООН, казваш ти. Но за съжаление това е грешен отговор, Никола. За ваша информация ще ви кажа от кога членуваме и в останалите организации. Първо ни приемат в ФИФА през 1924 година, в ООН сме от 1955, а от 1 януари 2007 година сме пълноправни членове на Европейския съюз, което значи, че от 2004 членуваме в НАТО. Преминаваме и към последната категория в първо ниво – ЗИП. Тук изборът е между спорт, музика, култура и изкуство или логически задачи. Отиваме към Алекс. Ти си избираш сам. Нека да бъде спорт. Спорт за Алекс.
кой от изборените спортове е бил част от програмата на летни олимпийски игри? А. Шахмат, Б. Бридж, В. Дърпане на въже или Г. Формула 1? Бил. Ами, ще използвам пищов. Използваш един пищов и махаме два грешни отговора. Останаха Б. Бридж или В. Дърпане на въже. Ами, ще стрелям на сляпо и ще кажа дърпане на въже. Избираме отговор В за Алекс. И това е верен отговор. Дърпането на въже е част от програмата на летните игри между 1900-та и 1920-та година. Най-куриозният случай е през 1908 година, когато в спора за първото място се срещат полицейските отбори на Лондон и Ливърпул и столичани побеждават. Отиваме към Боряна. Сама ли си избира пак? Да. Така и предполагах. Боряна? Ами, логически задачи. Логически задачи за Боряна. При коя от двойките думи има същото смислово значение, както при двойката директор, фирма? А. Учител, училище. Б. Монарх, република. В. Управител, магазин. Или Г. Портиер, сграда. Отговор В. Управител, магазин. Отговор В избираме за теб. Управител магазин. Добра логика е това, Боряна. Верен отговор. Логиката тук е относително ясна. Директорът е управник на фирмата, както управителят на магазина. Отиваме към Николай. Имаш ли нещо да кажеш? Ами, нека да избера. Благодаря отново. И ще е култура и изкуство. Култура и изкуство за Николай. Кой от изброените стилове в изобразителното изкуство е най-стар? А. Реализъм, Б. Импресионизъм, В. Класицизъм или Г. Експресионизъм? Експресионизъм е последен. Импресионизъм също е стар. Класицизъм, май. Отговор В. Отговор В казваш ти. Избираме го. Смяташ и годините ли? Гледах, да. Че нещо смяташ. Ами, правилно ги сметна, защото това е верен отговор, Николай. Браво на теб! Най-близък до нас е експресионизмът. Появил се в началото на 20 век. Реализмът и импресионизмът са от 19 век, докато класицизмът възниква във Франция през 17 век. Музика за теб, Никола. Как се казва една от най-прочутите опери на Джоакино Росини? А. Севилският браснар. Б. Севилският месар. В. Севилският клисар. Или Г. Севилският гранчар. Ще падне на учкване. Нямам представа. Така ли? Наистина? Аз мисля, че я знаеш. Отговор Г. Севилският гранчар. Севилският гранчар казваш ти. Избираме за теб отговор Г. За съжаление, това е грешен отговор. Верен отговор е А. Севилският браснар. Не искам да подценявам останалите близо 40 опери на италианския композитор, но Севилският браснар е неговата визитна картичка. За ново време изчерпахме въпросите в първо ниво. Логично следва да преминем към второто, но преди това е редно да проверим и каква е равносметката до тук. Нека видим временното класиране. Боряна и Алекс и Николай с по 6 живота, 4 живота за Никола, по 3 пищола за Боряна и по 2 пищова за останалите участници. Аз категорично няма да забравя, че по регламент и добра воля ще ви давам по още един бонус живот, а вие забравете да припарвате към дистанционното, защото нашата академична битка продължава след по-малко от минута. Останете с нас! Тин викторината, това го знам, а заедно с четиримата състезатели тази седмица сме готови да пренесем играта в второ ниво. Категориите са същите, въпросите са различни, освен това са и отворени, а пищовите все още са по правилата. Започваме! Отново загряваме с един неангажиращ входящ въпрос. Напомням, че бутоните се активират не преди, а след звуковия сигнал. Скъпи ученици, готови ли сте?
Да. Да, добре, нека го видим. Нека видим и въпроса. Към коя от изброените сфери се отнасят терминът брануване? А. Земеделие. Б. Програмиране. В. Финанси. Или Г. Медицина. Да, Николай. Земеделие. От кога? Земеделие, казваш ти. Отговор А. Избираме отговор А. И това е верен отговор. Значи, какво е брануването или просто ти звучи най-като термин от земеделие? Много бегла представа имам. Аз ще ти кажа, брануването е вид механична обработка на почвата, чрез която се постига наситняване и разрохкване, ето дума, която не казвам всеки ден, разрохкване на повърхностният почвен слой. За повече подробности, вижте учебника си по технологии и предприемачество от 7-ми клас. Математика, химия, физика или биология за теб? Биология. Биология. Какво е общото между гъбите горчива миризливка, красива коралка и дяволска гъба? Отровни са. Отровни са, казваш ти. И това е верен отговор. Едни от най-опасните гъби в България са бялата и зелената мухоморка, които са сходни на полската печурка, а също и дяволската гъба, двойник на манатарката. Математика, химия или физика? Как продължаваме? Математика. Математика за Никола. Кой древногръцки учен е автор на математическия трактат в 13 книги Елементи? Тук дори с Пищов не мисля, че ще успея да отговоря, тъй че просто ще го пасувам. Казваш пас. Аз ти казвам верния отговор и това е Евклид. През целия си живот Евклид живее и работи в Александрия при управлението на Птолемей I. Освен за геометрия в Елементи, той говори още за теорията на числата, безкрайният брой на простите числа, както и за алгоритъма за намиране на най-голям общ делител. Химия или физика? Алекс, ти си избираш. Ами физика. Физика за Алекс. Коя научна теория описва възникването и ранното развитие на Вселената? Преобладаващата теория за сътворението на Вселената наричаме как? Ами, големия взрив. Големият взрив, казваш ти. И това е абсолютно верен отговор, Алекс. Теория на големия взрив. Имаш ли такъв сериал? Гледал ли си го него? Ами не, но съм го чувал. Да. Добре, химия за теб остана, Боряна. Как се наричат първите три периода в периодичната таблица? Ще използвам жокер. Един пищов за теб. Не са големи. Не са големи. Това е твоят пищов. Уоу. Как се наричат първите три периода? Не са големи. Ще стрелям наслепо. Метали. Не са големи. Беше все пак пищов, защото те са малки. Наричат се малки. Като изключим първия период, който е съставен от елементите водород и хелий, всички останали периоди започват с алкален елемент и завършват с инертен такъв. Толкова по темата с отличните предмети за тази седмица. Отправяме се към категория Аз съм българче. С кой предмет продължаваме? Николай, избираш си сам. Традиции и обичаи. Традиции и обичаи. Коя болест наричат лелята, за която според традицията се изпичат и раздават медени питки? Май ще ползвам жокер. Ползваш един пищов. Тази болест е известна още като черната смърт. Черната смърт. Чумата. То как се наричаше? Чума. Чума, казваш ти. Така се нарича верен отговор.
В фолклора чумата е персонифицирана като зло демонично същество, което се нарича с други думи като добрата, лелята и блага медена, за да не се разгневи. Обичаят с изпичането на питките се прави на Антонов ден или на Свети Харалампи, 17 февруари, който е известен като Чумин ден. Отиваме към теб, Никола. Николай, какво ще го питаме? Ами, география. География за Никола. Символ на кой американски град е статуята на свободата? Ще използвам пищов. Един пищов използваш ти. Емблематично място там е също и Times Square. Нью-Йорк. Нью-Йорк. Никола е верен отговор. Статуята на свободата се намира на остров Ливърти в Нью-Йоркското пристанище и е дело на Федерик Огюст Бартолди и Густав Айфел. Български език и литература или история за Алекс? Нека той си избера. Ами аз ще си избера история. История за Алекс. Как се наричат рицарите при феодализма, които са подчинени на сеньорите? Ами, ще използвам пищов. Един пищов използваш ти. Думата звучи подобно на весла. Подобно на весла. Аз съм сигурен, че я знаеш. Може би не я свързваш с рицари тази дума. Тесла? Не, грешен отговор, грешен отговор. Васали, васали се наричат. Както се казваше в един български филм, за да получиш, първо трябва да дадеш. В замяна на своята вярност, васалът получава от сеньора правото да владее и понякога да предава на наследниците си поземлен имот феод, където идва и понятието феодализъм. Боряна, за теб остана български език и литература. Това как така да се чувстваш? Добро. Добре. Нека видим въпроса. Каква глаголна форма е думата четейки? Хъм не е глаголна форма, все още. Мога да използвам пищов? Абсолютно си в това право. Може да използваш един пищов. Имаш си два, използваш един. Като причастие, но не е съвсем. Де е причастие? Абсолютно вярно. Боряна, верен отговор. Де е причастието е често срещано в славянските езици, като руския и чешкия. Тази форма на глагола е неизменяема, тъй като тя всъщност е глаголно наречие. За последно днес правим обиколка и около предметите, събрани в категория ZIP. Тук изборът е между спорт, музика, култура и изкуство или логически задачи. Отиваме към Николай. Боряна? Малко ще разнообразим и ще... Ма не, чакай сега. Трябва Боряна да каже дали ти дава това право. Да, давам му. Даваш му това право. Благодаря. Николай, заповядай. Ще разнообразим малко и... Свикна си вече. Малко. И ще е логически задачи. Логически задачи, добре. Колко месеца в годината имат 28 дни? Всички. Всички! Е, верен отговор! Николай, браво на теб! Без значение дали говорим за високосна или нормална година, всеки месец има поне 28 дни. Отлична логика. Минаваме към Никола. И го питаме? Той да се избере. Какво? Култура и изкуство. Култура и изкуство за Никола. Представител на коя художествена школа е Захари Изограф? Зографската школа? Грешен отговор. За съжаление... Става дума за Самоковската школа. Преди години Захари Изограф бе изобразен на банкнотата от 100 лева, на която място намираше и прочутата му фреска от Преображенския манастир Колелото на живота. Спорт или музика? Алекс. Спорт. Спорт за Алекс. Кой отбор е рекордьор на България с най-много последователни титли по футбол? Ти си фен на футбола. Трябва да го знаеш.
Ами, ще заложа на любимия ми отбор и ще кажа Левски. Ох, де да беше, Алекс, де да беше. Не, за съжаление, да. Верният отговор е Лудогорец. По-настоящем Лудогорец е в серия от 12 поредни титли. Започнала с успех още в първия им сезон в елита през 2011-2012 година. Проста сметка показва, че участниците в това предаване до сега не са виждали друг шампион на България. Ужас! Музика за теб, Боряна, остана. Членове на коя легендарна група са Джон Ленън, Пол Маккартни, Ринго Стар и Джордж Харисън? Моля те, знай го. Ти каква музика слушаш? Ами, слушам ги, обаче ми излезе от главата. А какво? Е така, ако се прибереш сега вкъщи, какво ще си пуснеш? Ами, някоя испанска група. Нещо испанско? Ще кажа групата Kiss. Kiss? А, грешен отговор е това. Грешен отговор е, за съжаление. Но... това е групата Beatles. О, не. Да. О, не. Да, наистина. Може би вашите баби и дядовци са ви разказвали, че по тяхно време не се е толерирало слушането на западна рок музика, но те са успявали да намерят начин, по който да се наслаждават на песните на Beatles. За щастие, в днешно време всеки може да слуша това, което си харесва. Ей, това беше и последният въпрос във второ ниво, а преди да продължим към видео въпросите с вас и нашите състезатели, ще направим бърза справка с временното класиране, за да проверим колко голяма ще е интригата в следващото ниво. Нека видим, Николай е първи с 7, живота Алекс и Боряна с по 5, Никола е с 3, един пиштоп остават за вас участници. Аз пък давам по един бонус живот на всеки участник, за да влезем в новия етап от играта с подобаващо настроение и здрави нерви. Да започваме! Трето ниво, концентрацията е ключова, защото всеки състезател ще види по 3 видеа, а аз ще задавам въпроси към тях. Сега е и последният момент, в който учениците могат да използват останалите им пиштови, защото след това те спират да бъдат валидни. А сега е време и за последният ходящ въпрос за днес, който ще ни подскаже кой първи ще гледа видео. След звуковия сигнал бутоните са активни. Ето и входящия въпрос. Колко природни области има в България? А 3, Б 5, В 8, Г 12. Бутоните са активни. Алекс, брои. Мисля, че са 5. Кола обаче казва, че те са 5. Избираме 5. Никола е абсолютно прав. Верен отговор. Природните области у нас са Дунавска равнина, Преходна област, Старопланинска област, Рило-Родопска област и Черноморието. А сега гледаме и първото видео. В началото на тази година научихме за инцидент с пътническо превозно средство, при който се стигна до откъсване на част от неговия корпус, наречен фюзелаж. За щастие никой от пътниците не пострада. Моят въпрос обаче е корпусът на кое превозно средство се нарича фюзелаж? Самолет. Самолет, казваш ти, Никола, и това е верен отговор. Прелитаме и към следващото видео, нека го видим. То е за теб, Алекс. Виждаме кадри с участие на колегата Владимир Карамазов, познат ни от телевизията, театъра и киното. Освен с актьорско майсторство, обаче, той се занимава много сериозно и професионално с още едно изкуство. Кое е то, знаеш ли? О, нямам никаква идея, затова ще използвам пиштов. Използваш последният си пиштов за днес. Всеки може да го практикува и любителски, стига да има добро око. Кое е това изкуство, за което ти трябва добро око? Изкуство? Да. Фотография? Абсолютно верно! Може да си мислим, че да снимаш различни неща с телефона е много приятна и проста работа, но да си фотограф, при това световно награждаван, съвсем не е шега работа. Боряна, отиваме към теб. Първият ни видео въпрос за теб. На екрана виждаме един емблематичен български комедиен актьор. Снима се в киното още от 70-те години, а през 80-те заедно с Велко Кънев и Павел Попандов създават знаменитото трио НЛО. Знаеш ли как се казва ето този актьор, който виждаш?
Ще използвам жокер. Твоят последен пищов днес. Празнува имен ден на 6 май. А фамилията му звучи подобно на Мамалига. Не знам. 6 май. Добре, нямаш. Нямаш представа изобщо. Да. Аз ти казвам, че това е българският актьор Георги Мамалев. Освен комедийни, Георги Мамалев играе и сериозни роли, като тази на Стефан Стамболов в сериала «Записки по българските въстания». Но повечето кадри с негово участие по-скоро ще допринесат за доброто ви настроение. Николай, отиваме към теб. Първият ни видео въпрос за теб. Виждаме кадри от български курортен град, намиращ се под южните склонове на Средна гора. Той е известен с минералните си извори и факта, че там Иван Вазов пише своето стихотворение «Отечество любезно, как хубаво си ти». Кой е този град? Банско. Банско е грешен отговор, за съжаление. Хисаря е верният отговор. Настоящият си статут Хисаря придобива през 1964 година, като преди Втората световна война това са две отделни села – Хисар и Момина Баня. Определено красиво място с много запазени останки от античността, което си струва да посетите. Никола, отиваме към теб. И вторият ни видео въпрос за теб. На екрана виждаме модерна интерпретация на пиесата Тартюф. Тя е написана през 1664 година и представлява остра сатира срещу лицемерието на духовниците и срещу глупостта на догматиците. Моят въпрос е, кой френски драматург е автор на Тартюф? Не мога да отговоря. Кой дори написал? С пищов най-вероятно няма да успея. Кой е написал Тартюф, не знаеш. Казваш пас. Да. Казваш пас. Аз ти казвам, че това е Молиер. Молиер така силно усмива католическото духовенство във Франция, че то не разрешава драматургът да бъде погребан на осветена земя. Това се случва едва през 1817 година, което е близо век и половина след смъртта му. Виждаме кадри с един от емблематичните изпълнители на 80-те години. Известен е най-вече с песента Purple Rain, както и с ексцентричния си стил. Неведнъж сменя творческия си псевдоним, но моят въпрос е, кой е изпълнителят от видеото, което ти показахме? Алекс. Ами... Този човек. Изобщо не го познавам кого. Наистина ли? Не си го срещу, не ти е попадал никъде. Не, най-много ми прилича на Майкъл Джексън, но не е той. Не, да. А и нямам пищови. Нямаш. Това е един огромен музикант. Много сериозен музикант. Световен. Нямаш идея кой е. Purple Rain. Purple Rain е неговата Rain. Най-известна песен. Не знам, пас. Пас, казваш ти. И аз ти казвам, че това е Принц. Принц е избирал за свое прозвище и изпълнителят. Само да си го знаете. Боряна, отиваме към теб. Виждаме кадри от интериора на религиозен храм с много богата история. Той се намира в Истанбул и през годините е функционирал както като църква, така и като джамия. Между 1935 и 2020 година пък бе музей, преди отново да се превърне в храм на мюсюлманите. Кой е този популярен истанбулски храм? Била ли си там? Не. Пас, нямам идея. Света София се казва този храм. Се намира в Истанбул. Храмът е построен през 325 година по времето на император Константин I, но е опожаряван няколко пъти. Сегашната сграда е изградена по времето на Юстиниан I. Николай, отиваме към теб. Човекът, когато виждаш на екрана, е известен от години. Първо като Среброто от трио братя Мангасарян, а в последствие и от участието си в редица филми и сериали. Дядо му е арменец, баба му е наполовина французойка, наполовина италянка, което обяснява и специфичното му име. Кой е този български актьор? Ще ползвам пищов. Един пищов ползваш ти. Изигра ролята на Косама в Под прикритие. Ако си гледал Под прикритие... Марио Куркински или как се... Извинявай. Марио Куркински. Марио Куркински казваш ти, но това не е
Мариус Куркински. Това е Александър Сано. С него сме били в едно представление, сме участвали заедно, което се казваше Смъртта на котката по текст на Макдона. И друг интересен факт за него, който мога да кажа, е, че баба му прави страхотни сърми. Това е Александър Сано. Отиваме към теб, Никола. Едва ли има някой от присъстващите, който да не обича сандвичи? Без значение дали хамбургери, чизбургери, хот-дози или просто две филии с нещо по средата, те са неизменна част от нашето меню. Думата сандвич е дадена в чест на Джон Монтагю, който има специална благородническа титла, свързана с грачето Сандвич Кент. Каква е титлата на господин Монтагю? Ще използвам пиштов. Използваш последният си пиштов. Такъв е и Монте Кристо. Граф. Граф, казваш ти. И това е верен отговор, Никола. Принцове, графове, само благородници в това ниво. Отиваме към теб, Алекс. Гледай внимателно. Продължаваме кулинарната линия с една рецепта, приготвена от самия Ути Бачваров. От кадрите става ясно, че в случая популярният шеф-готвач приготвя тапас с калмари, маслини и хамон. Моят въпрос е за коя национална кухня са традиционни тапасите? Мисля, че Испания. Испанската, казваш ти. Верен отговор е това, Алекс! Тапасите са малки порции храна, понякога предлагани във формата на пинчос или иначе казано хапка на клечка. Хамон пък е прочутата шунка, направена от заден бут на иберийско прасе. Боряна, гледай внимателно. Разположена на рит могилата в дела Чарнатица, по данни на историци, Асеновата крепост е съществувала още по времето на траките, а поместената вътре църква Света Богородица Петричка е първият храм в източно-православния свят, в който се появява кула. Моят въпрос е в коя планина се намира Асеновата крепост? Стара планина. Стара планина е грешен отговор, Боряна, за съжаление. Намира се в Родопите. Според археологически данни, българската крепост на това място датира от втората половина на 9 век. Състои се от външно укрепление и вътрешна част цитадела. Струва си да я посетите, ако все още не сте. Последният ни видео въпрос е към Николай и е следният. Виждаме как изглежда първото ново българско светско взаимно училище днес, а именно Априловската гимназия. Един от дарителите за създаването му е Васил Априлов. Училището е открито през януари 1835 година и за неговите нужди се създават първите учебници, помагала и пособия, станали в последствие еталон за по-късно възникналите училища у нас. Моят въпрос е в кой град се намира първото българско светско училище? Ами, мисля, че е Габрово. Мислиш абсолютно правилно, Николай. Верен отговор. През 1840 година в Априловската гимназия се създава първата училищна библиотека в България от дарените лични книги на неговите благодетели Васил Априлов и Николай Палаузов. Това беше последното видео за днес, а сега е време и за последно да обърнем внимание на временното класиране. Ето го и него. Николай е с 6 живота, Алекс е с 5, Боряна и Никола са с по 3. Получавате по още един бонус живот и от мен да ме запомните за добро. Предстои ни финална битка и най-напрегнатият момент от играта. Преди това обаче ще направим едно съвсем кратко телевизионно междучасие, а вие останете с нас, става все по-интересно. Гледате това, го знам, любимата ти игра на учениците в България. С нашата академична четворка тази седмица сме на финалната права. Започваме последното четвърто ниво и бързия рунд с снимки на популярни личности. Да започваме! Подчертавам, че тук пиштовите вече не важат. Няма и входящи въпроси. Аз показвам точно 20 снимки и портрети на предполагаемо известни личности, а състезателите се надпреварват да познаят имената им. След звуковия сигнал бутоните са активни, но състезателите трябва да внимават, защото ако натиснат бутона на своята банка, задължително трябва да дадат някакъв отговор. Готови ли сте да отваряме албума? Да. Айде да видим. Първата ни снимка. Никола. Ненчо Балабанов. Ненчо Балабанов е верен отговор, Никола. Браво на теб. Гледаме следващата снимка.
Дани, кой? One Leg Action. Точно те са, точно те са. Верен отговор. Следващата ни снимка е на... Алекс? Тайсън Фюри. Тайсън Фюри е верен отговор. Следващата ни снимка... Снимка, силно казано, по-скоро портрет, на учен, откривател, много сериозна фигура в историята. Име, което сте чували, несъмнено. Ще ви дам още малко време. Толкова ще ви дам и ще ви кажа, че това е Галилео Галилей. А ние гледаме следващата ни снимка или портрет. Снимка. Гришо? Гришо е верен отговор. Това е Григор. Гледаме следващата ни снимка. Да, Алекс? Кенеди. Кенеди е верен отговор, Алекс. Да, Никола? Миро. Миро е верен. Отговор, Никола. Знаков българин за нашата история. Името е свързано е с компютрите. Да, Алекс? Мичо Натанасов. Е верен отговор. Гледаме следващата ни снимка. Тази дама, Николай, е? Мария Силвестър. Да, абсолютно верен отговор. Гледаме следващата ни снимка. Този човек, Никола, е? Христо Стоичко. Христо Стоичко, верен отговор. Да, Никола? Джони Деп. Джони Деп е верен отговор. Да, Никола? Венц. Павел. Колко човека? Павел и Венц. Добре, верен отговор е това. Следващата ни снимка е на този човек. Български актьор, музикален изпълнител, също така. Член на група, която носи неговото име. Негови песни сте чували със сигурност. Този човек е Стефан Валдобрев, се казва. Добре, гледаме следващата ни снимка. Голям български писател. Поет, също така. Аз ви препоръчвам да прочетете нещо от него. Това е Стефан Цанев. Стефан Цанев се казва, този голям български писател. Гледаме следващата ни снимка. Да, Алекс, това е... Килиан Мбапе. Абсолютно си прав, това е точно той. Следващата ни снимка е на българска писателка, поетеса. Това, скъпи ученици, е Леда Милева. А ние гледаме следващата ни снимка. Портрет. Аз... Никола, ти си, да? Пайси Хилендарски? Той е, да, абсолютно си прав. По перото ще го познаеш. Да. Гледаме следващата ни снимка на Никола. Майкъл Джексън. Майкъл Джексън, верен отговор. Отличен рефлекс, Никола, просто отличен рефлекс. Следващата ни снимка е на тази дама, която е актриса.
Family Guy. Гледали ли сте Family Guy? Да. Family Guy, тя озвучава Мег в Family Guy. Как беше името обаче? Това е Мила Кунис, се казва тази актриса. Следващата ни снимка... е на... Аштън Кътчър? Аштън Кътчър! И това е верен отговор! Това беше последната ни снимка за днес и ние имаме нов седмичен шампион. Гледам банките, виждам, че това е Никола! Oh. Никола, браво на теб! Какъв... какъв еншпил! Какъв еншпил, приятелю! Как се чувстваш? Края беше решаващ. Края беше определено решаващ за теб. Показва отличен рефлекс и знания. Ето един таблет да си имаш, да си го ползваш със здраве. Добре, трети път ще дойдеш ли? Ако имам такава възможност. Аз ти пожелавам, нека заповядайте и вие. Останете участници, заповядайте тук при нас. Това беше всичко от нашата игра тази седмица. Представихте се великолепно. Ще се видим следващата неделя точно в 17 часа, за да посрещнем нови любознателни тинейджери, които ще доказват, че те това си го знаят. А вие си знаете, че може да ни намерите по всяко време в социалните мрежи на БНТ и да ни гледате отново и отново в YouTube. Бъдете здрави, пишете си домашните редовно и не забравяйте да се запишете за участие в предаването от мен, Бойко Кръстанов. Спокойна неделна вечер. Останете с програмата на БНТ 1. Браво си! Супер! Вау! Айде!